Казвам се Тодор Тодоров, на 27 години от Варна. Фен съм на BMW X5 от 2000-та година. Фейсбук суперфен на BMW и създател на BMW X5 фен страница в Фейсбук. Честно казано, не съм очаквал от детското ми увлечение да донесе някаква популярност, но винаги съм вярвал, че когато човек прави нещата от сърце и с емоция, постига най-доброто. Създадох страницата на BMW X5 през 2008 година. Получих подкрепата на BMW като признание за усилията и постоянството ми, за което искам да им благодаря. Днес съм много щастлив от факта, че страницата достигна 2 милиона почитатели. Искам да благодаря на всички, които последваха моята страница и това, което правя. Двумилионният фен е най-доброто признание за свършената работа. Любов, страст, мания, призвание, работа, хоби, всичко това в едно хармонично съчетание, за мен това е BMW.